Избрах екстраваганс дизайн да осъществи представата ми за един модерен, уютен и подреден дом съвсем случайно. Признавам си, никой не беше ми препоръчвал това студио. Изборът си беше абсолютно само мой. Бях много приятно изненадана, когато разбрах, че за това гръмко име всъщност стои един прекрасен млад човек, който стряска със своята младост. Всеки би се усъмнил в това, че няма как един млад човек да е постигнал такава висота с продуктите, които има зад гърба си, на толкова крехка възраст. Да, обаче това е факт. Признавам си, много месеци назад във времето, преди да се спра категорично на екстраваганс дизайн, аз бях разглеждала проектите и реализациите на най-различни други студия, но винаги се връщах към екстраваганс дизайн. Винаги. Защото нещо ме теглеше натам. Дали цветовете, които се използват в интериора, дали материите, дали начина на подреждане на продуктите, някак се усещах, че това е моето. И всеки път все повече и повече се убеждавах, че почти съм направила правилния избор и съм на правилен път. Докато един ден просто реших, че няма смисъл да търся други варианти. Това е любов от пръв поглед. Интересна беше първата ни среща с Николета, която някак се зароди едно приятелство, на което се радвам и до ден днешен. Благодарна съм и за примера, който ми даде, че един млад човек може да бъде толкова упорит, толкова сериозен в работата си, толкова искрен в работата си, защото това е много важно, да бъде перфекционист, да бъде отговорен и в същото време да бъде себе си. Всъщност това забелязах в първия миг, който се запознах с Николета Кръстева и екстраваганс дизайн. И това е мнението ми до ден днешен. Защото установих, че аз съм направила правилния избор, тъй като нещо наистина ме е свързвало с личността Николета и с перфектните изпълнения на екстраваганс дизайн. Вътрешно усещане, което не ме е излъгало, защото там аз открих себе си. Не вярвах, че някой някога ще може да осъществи моите прекалени претенции, защото аз съм претенциозен човек, но ето, че се намери такъв. А именно Николета Кръстева и уникалните екстраваганс дизайн.